Сега ще снимам мама видео. Само ме псуват тия. Мерси, Шунак. Браво бе, Филипс, браво. Много скоро, аз съм човек. Мерси. Аз съм човек, какво правим? Я виждаш чата, Вал. Какво направи? Не бъди лошо момче. Майка ти е пратка след това. О, да ти ебам, майката! Мой мейкър, педарас, какво ме скемпи. Да е носкоп, Шунак. Капачка, какво правим? Носкоп! Криси. Криси писи на сра и изчезва. Я не го обиждам. Ма я му ответи, а я умърсен. Какво е педал чист? Педа, чист. Али вас не обичаме така да се псувам. Ох, направо ви направихте беднисти с моите хора. Ганчев, дай само с носкоп. Мамо. Писи, копелен, защо ни го... То капачка, брат, виж какво, обърнах му главата с револвер. Ара това мък никой приказ с тебе, бе! Ма верно, Вал, какво е приказ, Ма ти приказвам. Али, как, толкова бързо? Мага паса, Али, бах ти тегавия. Мага пас, правим ли носкоп? Само носкоп, който е срещу мене са. Мама ти деба, бача. Мамо, толкова. Чак си много гадно. Ти много гадно, как си... Лед. Али, оцелихте бе, путко. Майка ти. Аре, бе, гамче, какъв ли си? Добре да ми даме. Се че капачката съм твоя приятел. Мамо, той ми пръсна куп. Аз бях с Негев, брат, какво да му направя? Да, той сдига, брат. Айде, обърнах му главата въпреки това. Майко! Да. Браво, Филипс! Али! Лед! Писи, писи, го кука. Проститутко. Колко глави? Али?
Я без пята валка. Не мога. Мама ти да е бай полсак, педерас. Нека пачката ми ще видя. Он си тръгна. Пача. А, да, къде? Тука ли е? Ей, капач, ей, капач. Нема го. Това е тогава капачката ще бъде. Не съм с капачката си. Ай, кул, ти си дет му взима в главата, брат. Да се револвера, той му уби. Бе. Абе, кой му убива? Филип, дай само с пистолет. Да, знам. Али! А това М200, това Какво е това? И като неге брат, ама някак си много по-гадно. Ага. Без тебе... Мага, пац, али бак страйхард името, брат. Тук, изи. Flying knife му направих. И аз, на капачка. И ти. То пет. Ама той... Афъка ли е бил? Абе, Не. Не, безикна сега в беше. да, знам. Ти няма как енче да го биеш, твърде ти е добър. Аз пуснах тикет срещу капачката, как ме псуваш. Ама записал ли си го? Да, имам и тук. Той Ричи, ако е трябвало да ме записва, брат, аз трябва да съм пермабан не само от Новак и от другите български сервери. Аз Ричи му уредех фамилията. Ама на Ричи брат играше брат, не той. Какво Ричи? Ричи, нали ти казах, че игра пак, само че... Той малък е педара, се е бил брат. Ага. А той голям ли е? Да. И какво билите? Кой ще ме бие? Без тебе е по... Так, какво трябва да лепкам? Не. О, Криси, какво става? Добре, при теб. Не ти бе, дойде не ти. Как си? Няма яд бе, брат, ма и аз... Кофана. Те не ръгам. Говорито? Брат, аз преди правих бъни хоп W и такова мишката само. То така се прави тъпля. Не, W напред и само... И само скачам. Да, знам, аз затова си подиграх толкова много. Ама сега го правя по-добре от тебе, педерас. Не. Не. Да. Късно ще играеш, бе? Аз ще търся Falcon Knife.
8. Ето, Фалконов. Фалчон. Мукве, бе. Фалчон. Много муквиш. Фалчон. Без тебе ми... Кой игра? Льот един отбор сме. Льот играй, Льот. Чека. Аре играй, бе. Аре играй, бе. Валка, бият ни! Добре, тук съм. Глупак. Ела да направиш бъни хъп като мене. Къде? Ама ще взимаш и Фалчон найф или не? Взел съм го. Али. Фалчун. Дай го бе. Ето, Дай го бе. Дръж. Благодаря. Чак, не мърли. Изведи го бе. Чакай. Изведи го и си изправи и не Чакай, мърдай, ето. аутист. Бах ти грозния нещо. Яла ти тук, бе, 15. Бе, брат, как му не му се пада такова? Кнайф. Аз падай. Нож. Какво говориш, бе? А за какво си им така и бъни хопваме само какво става? Какво? За какво си им тук и бъни хопваме, какво става? Защо не играем? Мале, колко сме ще ще стане. А ти не. Мама, ти деба падара. Тръсна ли се? Не, как може да се А що ни е слейднал тоя? Без тебе ми... Какво означава слейд? Да ни убие. Мамо, то фаго ми напред. Мамо, то ноутбък. Той има бактерия реакция. Кой е? Не знам. Тонко. Чуче в игра CS. И добър ли? Да, да знаеш. И ще говорим с тях, или изобщо с малко. Не. Тех не моля. Мале, не. много бати другия носкоп направи. Аз па носкоп. Мале, това го запомня.